Искам повече така! Готово ли си? Айде! Къде се напутахме на първо място, не знам. Готова ли си? Не! Готова ли си? Не! Аз съм безумен! Аз съм безумен! Значи това е парка. Това е входа на парка, главният вход. Малото Олимпус, ужас. Това е Bumblebee. Това е Transformers Bumblebee. Его Optimus Prime може би. Сега се доближим да го видим. Много е странно, че сега миме. Много е странно как Bumblebee се го направи толкова голям, колкото и Optimus. Само че Optimus, ако това е той де, във филма е бая по-голям. Ако това съм честен. Някой ден ще видим, тя цялата къща е наобратно. $5. Има някакви агенти там. Топ секрет и някаква... Има някаква баба в тъмното. Иначе вътре има картини, всичко е наобратно. Това е някакъв друг автобот. Може да отложиш Десектикон или какво беше. А това прилича на... хищника, не знам. Готини работи. Ама... То буквално всичко е железо тук, аз мисля, че са някакви чеки, ама... Не, да не се качваш. Вижте, това са вериги. Баси майката. Ехе. Направили са го тия. Направили са го. Чайте, преди съм се оттепал. Какво та блъса кам? Ох. Това е парка. Това е Тритон Рейдж, всеки глупост е там, е загубения град на Атлантис, е там долу. Топа не се вижда. Това тук има някакво хивчопче. Това отзади е Партенона, така му викат Партенона, това е закрития индор парк. Ето най-високата парзалка в САЩ, само че няма да я пробвам днеска, някой друг ден. Но не ви казвам, че самата парзалка е закрита и то... Там далечената се вижда вътрешния аквапарк, но той така иначе е затворен, има само въртящата се... Първата въртяща се парзалка в САЩ. Ама това на кой му пука? Там е единия от Wave Pool, с други думи басейн с вълни. Това му викат мола, има 4-5 магазина в стейти заедно. Няма два там помежду си. И стени го нарекли мол. Това не. Та мола е това и това. Да, и това е мола, хора. Това му викат мол. Това ли му викат мола? Да. Аз се чудя къде е това. Като виждате отзаде, то всъщност може да не се вижда. Вътре има тениски, стойчеви чехли. Това го има в абсолютно всеки магазин тук в парка. Те са поне 5 такива. Но все пак това е... Изглежда някакъв поесър между ако махаш. Но все пак това е мола. Мола. Как мола, бе, брат? Кое му е мола? Това се нарича Мантикор и това ще го пробваме после с мимито. Не! Не, бе, ти си Лаклан ги оправил тази вечер, не нищо. Това е Мантикора. Не, че това е много страшно, стига това. Буквално още на първи ден, когато изкарах, че това няма да го пробвам. Ще го пробвам. Като знам как ни поддържаме нещата, не може да познай към Джейлан го изглобил това. Това е Лаклан. Той от 5 дена. Тук има и колички. От 5 дена, тук е от 2 дена механика. Там има като бейсбол. Бих го пробвал, ама не знам ще има ли време. Пък ще ме оцели тази стопка.
Си пръсна носа. Заключи водата. О, хей Стела! Say hello! Say hello! Hello. Why are you here? I work. Why? Why with you? Guys, get a job. Jorge. Okay. See you. See you. Йозел! Не се говореше. Днес ще пробваме. Роля костарите. Мисля да почнем с Пегасъс. След това да отидем на Циклопа. Ние вземем имената между... Аз ги знам. След това отиваме на Зевс и вече Хадеса е лудницата. Е, малко ме стана тия дървени. Значи, Те са изгнили от дъжда, чуйте си. най-новото влакче е от 2013. Като... Това е трябва да ми... Като... О, мой човек, аз ще снимам от отдолу. Ще бъда твоя публика. Като от 2013 до... Мисля, че 10 години са го ползвали и са му направили едно място с 360. Ще го видите. Но е от 2013 последното влакче. Мале. Ще пробваме единствените колички, които ще пробваме днес. Тук са тия с троянския кон. Той е некъде там. Ама само те са интересни. Та почваме Пегаса съвсем. Откъде? За това къде е? Его! Кой бе, детето е на краишка, бе! Детето е на краишка! Еми... Абе, детето е на краишка! Почваме с първото влакче. Тя да сгъл кърпи, като Има си опашчица, ама това е хода, всичко е дадаво, изгнило, гледай! Въвзахме се с крайша. Машането в това ще да вземат. Машането в това ще да вземат. Какво е това, бе? Това не знаеш, няма се кача да не спойте. Батъпто влакче! Никакъв хаде сега се кача. Бягам от сега. Нищо не съм виждал да кипа. Не съм да заклевам се? Какво викаш? Нищо не съм виждал да кипа. Бягам от сега. Аз няма се качвам нищо за... Никога съм бях от страх на това. Правихме го голяма, ма. И това е най-малкото. Кой да са калника, а? Кой да са калника? Кой да са калника? Аз и тя. Само че... Повече никога няма ги плащам, така че да е детското плаща. Трябва ти да взема... Трябва, няма... Трябва на гъдника, защото... Те на това тъпото. Е така, защото аз държа камерата да се екши, тя да прави така пе. Та ще идеме до Брейкинг Вилма да си взема... да си взема на гъдника. Защото... Чут! Като цяло това е... Това е скама. Ама... Абе! Сками като се качиш на среща. Моля те ми, слънчев бряг е 2 пъти по-евчено и е 5 пъти по-яко. Добре, ще хвърлям да ти чуеш ли го? Да. Водиш се на високо, въртита през глава направо, бе, много яко, не? Къде сме? На къде са? Как се това? На Циклопа сме. На Циклопа сме, може би... То ще е много тъпо, няма да се усети нищо. Може би третия най-тега. И на четвъртия се насрахме. Както и да е. Kiddie train. Това какво е? Teenagers? Какво стигна? Те не знаят, че сме хапнали. Въвзали се или?
Бай, вика! Нека тя знае, че ме не... Политически! Не си политически противници! Не блъскай, бе! И пас якото! Да, сега съм умрях. Пас якото! Това беше много яко, това беше много яко. Скандално яко. Това беше много яко. Стойте! Може си ги толкова много чван. Много гледа се. Това влакче е там отдолу са тъга и се ходи, там пише Zeus is very aggressive today. Keep your hands down to ensure a safe ride, okay? Maybe next time. Изглеждаме като супер развълнувани. Какво си пък ние просто бачкаме тук? Те не знаят. Знаеш, избаджа се. Тест райдър. Тест райдър. Насвали? Да. Добре. Thank you. See you. Са тук. Не. Madre mia! Yeah. Cute si bebe. Now because of you I have work tomorrow. No, we ticket sellers. Yes. Bye. Bye. Чуть. Ей, има зев с полоса, да ги видим. Снимки. Ти ми също сте къде е това? Това ли е? Не. Не, това е. Кажи на хората къде отиваме. На Хадеса, 360. Какво значи това? Ще видят какво значи. Аз не искам да кажам нищо, ама сме на първия вид на следващото факт. Това, защото бачкаме тук. Имаме colleague privileges. Colleague privileges. Colleague, бай тъпата дума. I don't have my work card.
Айди. Show you guys. В тебе ли? Не. Дойде нашата мацка, тя знае, че башка ми тук. Аз не имам доверие, тя няма да ни предаде. Да, само ще ни изстреля в космоса и... Аз искам бях съм такива цела, не се занимава... С олигофрени. И къде тя това така, че трябва да стил. Аз няма да казвам къде изпия, ама това и съзнай вече. Но сме на първото вече. Някой път е хубаво да си колега на точните хора. Това не го пипай. Що? Не знам. Изглежда се едно не трябва да се пипа. Дали е дръжка? Ай, дръжка. Те ще кажат ако нещо. Това е меко, да се подърпа. Да е лесно за дърпане. Някой път ще обаче нощ на такова нещо. Айде да го стяга това, че като насева калника и сега. Къде се напутахме на първо място, не знам. Значи ето там работиме и освен там, там също работим. Ма не се вижда. Маля накачи камерата. Бомбоклад! Готова ли си? Не! Готова ли си? Не! Такъв да ви гота човек. Хулигами! Чуц, бе! Валя, вим табулевата после. Какво беше? Аз не очаквах да е такова отдолу. Я, беше много страшно долу. Беше, да. Ти чакам с един въздухи. Как се маха това? Мале! Аз не мога остана. Ето и 360! Чуват ли се? Мънда ли ти камерата? Малко в един момент мъдна. Какво да ни мъдни, бе, човек? Аз целя мъднах. О, блин. В телефон клика. Ще да беше челото. Thank you. This one. Yes, this one. Thank you. See you tomorrow at work. Мале. Това беше лудница. Чудо. Покажи се на камерата. Ай. Ти усети ли отдолу? Ела да видим снимките. Какъв студен въздух само. Аз направих край. Сигурно приключих. Ники, като сложих ми, аз се бях уликавила като дечко. Тук направо съм си тебе така. Сещам, камерата бях наплюл. Няма фото. Баща ли? Бати сериозно. Ме ма заболява стата с мен. Аз се разликавих. Искаш да го гледаме сега? Чакай. Ники, аз идвам в паркинга. Аз си мислех, че ще е осветено. И аз си мислех, че е осветено. То е адска тъмнина. Аз си мислех, че не съм само падат си утре си.
Адска тъмнина! Мале, това ми изкъпти главата, наистина. Това беше... Да. Ма ти си и надолу като се обърна. Допал аз. Добре, че тежи камерата, иначе не усещах, че е тук. Смисъл, аз само си към майка, камерата отиди. DJI. Good job. Good job. Мале. Представете си да бях с челника. Ще да го на някак. Ще да падне там в тъмното. И то не стига, че в тъмното е така, то няма как да го видите. Ти видя ли? Спускането, той е вертикално надолу. Аз само... И аз го гледам. Викам не. Ама не очаквах така да влизам отдолу под паркинга. Защото ще има забавяне, нали? Светлини ще има... точно... Да, ама след че е по-бавно, ще има светлини. Това, в смисъл, трябва да се усети. То през камерата не става, трябва да се усети. Ужас. Петката много е страх тук. Ето, the larger rider must sit on the... Как се ползвали larger? Not fatter, not bigger. Larger. Да, слушам. Това е моят тейков. Мими издържа Хадес, издържа Зевса. На Пегаса на Саквима, то ни беше първото. И сега... Аз тупам земята между другото. И сега се насилваш от най-детската люлка на света. Къде е на всеки панаир, ма? Оп! Почваме! Или това е нещо друго, не знам. Почваме. О, това не го очаквах между другото. Това не го очаквах, хора. О, не, това не го очаквах. Ники! Май, къде дойдохме, бе? Къде дойдохме, бе? Ники! Вижте как съм въртат! Не, няма правим така. Да може да гледате парка, приятели! Нищо! Е, сега е на Макс! Е, сега Макс е сушината! Мале! Ние сме големи жени! Вижте Мими! Вижте Мими! Мими се е вцепенила! Аз не мога да погледам на страни в момента! Гледам надолу! Мале, каква голяма гора има между... Почва да чисте кабани! Е, сега се вземе надолу. И почва да кричат пак! О, е, това май е яко, е то голка. Не! Да? Аз ще ударя шатрата! Как мага с крака? Не, това не може за деца! О, тук трябва да си 46 санта висок, Мими. Ники! Ама аз между другото не помръдвам от седалката, което е добре. Мале, много е яко. Това Лаклан дали го е правил? Който не знае, Лаклан е един наш колега, който... Беше тикет селър и сега отговоря. Беше тикет селър, сега е механик и отговорен за всичко това, на което се возихме днес. Поставя, бе? Спускат ли? Това ли беше? Да. Не може. Са тук се вързим. Това е голямата пътия. Май, не мога повярвам, се качихме на това за 2 минути. Аз не мога повече. Да ме слизам. Това се едно... Любимата ми. Се едно Делта. Се едно Air France ни свали. Как го отвори, бе? Повеждате са? Да, седам. Now it's working. Go! Say your name. Adia. Adia, this is Adia, my friend from Kazakhstan. Yeah. Kazakhstan, yes. How old are you? Say something about yourself. 18. 18, you're a baby. Yeah, I'm. She's a baby. This is your vlog. Yeah, his book. Hi. Hi. Subscribe. Subscribe, share everything. така! Subscribe. Shares. Good job! Thank you, thank you. Bye bye! Bye bye. Значи, от всичко, което видяхте и пробвахме, количките дори не знам, ще ги видите, защото бяха много тъпи. Ще видите някакъв отказ. Може би една обиколка. Те бяха 3. Бяха тъпи, аз след че влизаме вътре в кончето, не влезнахме. Хадеса, така. Нека почнем с Пегасуса. Пегасус. Той е Пегасус на английски. Пегасус ни изненада. Изненада ни. Това е детското влакче. Това е детското влакче, това е най-лекичкото. И ние насрахме на него още. Дори не... Вярвам, че ни беше първото. След това пробвахме Циклопа, беше много як. Пробвахме Зевса и той беше много як. Обаче Хадес.
Не мога да се изпита, наистина. Не мога да се опише с камерата. Не може да се разбере абсолютно нищо. То в момента, който ти виждаш отдолу, то тълъха един студен въздух. Очите ти са отзад, бършиш, плюиш. Бършиш, плюиш. Храчиш, плачеш ли гадиш? Да. Всичко едновременно. И от десното падане. Скандално. То от 360-то нищо не се вижда, защото ми много дави джифовса. Буквално аз бях така. Снимай. Аз бях в седалката и така. Тя камерата се наклони, ама и аз не съм видял много, да знаете. Но мамо, ако гледаш това, жив и здрав съм, повече няма го направя. Това не беше за сезона. Мисля, че беше предостатъчно. Трябва да пи още малко вода, човек. Че имам и още работа да вършим, аз не знам къде съм. Чао, приятели! Чао, приятели! До някой друг път.